Ето нашето трипче започва. Вече сме на изхода на София. Ще видим с нашата дача докъде ще стигнем. Имаме 206 км пробег, 90% батерия. Караме към Велинград. Ето ни вече извън магистралата, 50 км. Не много комфортно каране. Опитах се да карам с не повече от 100 км, но пък всъщност оказа се, че доста камиони, автомобили, автобуси карат с скорост под 100 км. Та се наложи един-два пъти да премина границата от 110-120 км. Сега сме вече вън от магистралата по живописния път. Забравих да спомена, издухахме 20% от батерията, остават ни 70%. Пак пробегът е 162 км, тъй че нямаме проблем с достигането ни до Велинград. Вече сме в Момина Клисура. Оказа се, че след магистралата разхода рязко спадна и към момента сме на 60 батерия и 170 км пробег. Продължаваме към Велинград. Вече сме в Велинград на станцията на Финес или Файнес Чарджинг, нямам си представа, за първи път ще зареждам на такова нещо. Към момента имаме още 116 км пробег и 46% батерия, което ни дава среден разход от 9,4 кВт часа, което е 10 кВт часа при 13 стотинки нощна тарифа, 1,30 лв. на 100 км. Мога и да не зареждам тук, тъй като последната дестинация е Доспат, язовир Доспат, но по план имам зареждане. Ето ни, готови сме. Още 211 км пробег, батерия на 85. Малко кадри от красивия Балкан. Пътя е равен, с много завой, но доста приятен. Дясно тече рекичка и така. Ето ни на една чешмичка, където ще сипеме малко чиста водичка. Ето го звяра. Язовир Доспат. Спрях на някаква отбивка, в която явно има и къмпингуващи. Има пътче, по което може да се стигне долу. Температурата е 22 градуса. София беше 30. Настанихме се в Сърница, което е до 25 км от Доспат и се оказва страхотно селце. Чист пчелен мед. Стаята е супер готина. Нищо общо с Велико Търново. От към размери и от към лъжа. Всичко е чисто ново. Даже си имам джапанки. Тук имаме съвсем голямо легло.
и огромна спалня. Най-готското е, че имаме датчика, която е на метър разстояние. Показвам. Която дори ще преместа ето тук отпред след малко. И да покажа как става зареждането. Контакт, жица, Дачия. И да покажа местото, което се шерва, който иска да хапва или да си приготви нещо. Изглежда по този начин. Всеки има ключ тук. Идва, включва, хапва и кой откъде е. Добро утро! Няма така кръста. А това по Google Maps трябваше да е Триградското ждрало, но местните ми казаха, че не е това. Но пък е супер красиво в края на краищата. Така че дрей ми какво е. Даже ми прилича и на ждрало. А пък може да не е Триградското, може да е някакво друго. Но е ултра красиво. Сега виждам къде съм спрял боболинката. Ако беше паднало нещо отгоре, не знам. Аха. А тук сякаш влизаме в пещера с кола. Добро утро! Днес стартираме от язовир Голям Беглик. В момента съм на язовирната стена, която е и път. Иначе красотата е естествено страхотна. Ето какво има отсам. Днес боболина ще е на сянка. Рая. Видях една табела за Параклис Свети Пантелеймон. Тръгнах към Свети Пантелеймон, вървях 40 минути, нищо не се случи, а слънцето понапече и реших да се връщам. И по пътя ми дойде идея, че може да хапнем Шкембенце Сбира. Но най-близкия град мисля, че е Батак, 22 км. Та отиваме за Шкембе
в Батак. Не беше от програмата, но той Светим Пантелеймон не беше в програмата. Факт да програм. Добро утро! Вече сме на път за село Ковачевица. Искам само да ви покажа пътя и колко време. Това е пътят. Пише 29 км. Съмнявам се, че ще срещна кола. А пък и да срещна, да видим как ще се разминем. Понеже огладнях малко, ето къде ще спра. На Чешма. Навсякъде пълно с такива готини местенца. Току-що посетих Ягодинската пещера. Вътре 6 градуса, километър 250 е пътя и направо умрях от студ. Сега реших, след хилядите предложения, да ме закарат с джип до Орлов поглед или Орлово гнездо ли беше. Реших да го пробвам пеш. Да видим докъде ще стигна. Това Орлово око се оказа, че Google пак се ебава. Затова сега изведнъж отидох в село Касак при някакъв водопад Касак. Да видим къде ще ни отведе.